Как открих бъг в мисленето си и ползата за вас в края на видеото. Има един парадокс, до който много успешни хора стигат. Моментът, в който същият този аналитичен ум, който е изградил кариерата им, се превръща в основна пречка. Когато премисленето води до бездействие, а самокритиката започва да прилича на вътрешен саботьор. Ако това ти звучи познато, значи познавате фрустрацията да имате посока, но да се чувствате застой. Преди години попаднах на нещо, което ме смути. Търсейки изход от подобен етап, открих доказателства за модели, с които бързо променяха убеждение и поведение. Първата ми реакция беше на инженер скептик, това е неетично, това е манипулация. Но имаше и нещо друго. Тези методи бяха мощни, те работеха. И аз трябваше да разбера какво има в тази черна кутия. Любопитството ми наделя, това поле се наричаше NLP, но за мен етикетът нямаше значение. Въпросът беше защо работи. Това ме отведе в съвсем различно пътешествие в невробиологията, еволюционната психология, в работите на Канеман и Чалдини. Започнах да намирам научните обяснения за техники. Това ми позволи да претворя метода. Изхвърлих остарелите части и ги замених с принципи, стъпващи на модерната наука за мозъка. Така създадох не просто поредния NLP курс, а система за апгрейд на мисленето. Нарекох я ключова промяна отвътре. Не очаквам да ми повярвате за това. Специално за колебаещите се имам две предложения. Първо, разгледайте научните принципи за системата на страницата на курса. И второ, обадете ми се за кратък, безплатен, 15-минутен разговор. Него ще ви помогна сами да откриете как вашата най-голяма сила, интелектът, понякога се проявява като интелектуална арогантност и как тя ви пречи да видите работещото решение, което е точно пред вас. Да намериш този бъг е първата стъпка към това да превърнеш ума си от враг отново в най-мощния си съюз. Последвайте линка под видеото, пишете ни или направо се обадете.